колеги! В днешното видео ще ви покажем как да променяте количеството вода, дозата вода на машина Astro Publico. Като за начало натискаме бутона програмиране. Тук на тази машина основните бутони, които използваме са захар и еспресо, съответно за придвижване назад и напред в менютата, дълго кафе за потвърждение да и кафе сметана за връщане назад. Сега, за да влезем в техническото меню, натискаме бутон кафе сметана, изписване техническо меню. От тук съответно се придвижваме назад и напред. Търсиме бутон Set Parameters като опция. Потвърждаваме с дълго кафе, за да влеземе в подменюто. И тук вече имаме право на избор каква настройка да изберем. Съответно даваме на Selections. Втората настройка потвърждаваме отново с дълго кафе и даваме Set Water. След като се избере Set Water, имаме възможностите за водните дози. Потвърждаваме още един път с дълго кафе. Избираме съответния бутон за количеството напитка. В случая на тази машина трябва да бъде променен еспресо. Потвърждаваме още веднъж, че е излезна и еспресо. Тук ще ни пита за вода 1 и вода 2. Ако имаме две разтворими напитки, в случая имаме само кафе. Така че потвърждаваме за Water 1. Water 1 имаме 85 мл като количество. Трябва да бъде намалено на 80, съответно с горните два бутона захар, еспресо. Намаля се на 80 и се потвърждава отново с бутон дълго кафе. Готова е настройката, включвате и изключвате захранването и машината работи.